в местния вестник ме вписал журналиста на Шуменския театър легенда актриса. Това ме стъписа. Почувствах се някак сред хората голо. Макар за добро, но сякаш ме разглеждат под лупа. Животът ми мина така до тук. Винаги весела, общувам с всички, без капчица гордост. Не съм и помисляла да се деля. Добра съм актриса, знае това. И подчертавам. Моите роли, моята сцена, моя театър. Голямата обич. С нея живях и с тая обич аз остарях. Много и дадох и много вземах. Тъй съм живяла. Че съм легенда. Не бих казала. Родена съм в 1927 година в едно малко селце, казва се село Звезда, южно от град Попово. В едно най-обикновено семейство. Родителите ми бяха с основно образование. Но аз винаги съм казвала, че най-важната обществена единица в нашия живот е семейството. В моите детски години най-непрестижната професия беше театъра и музиката. Има една приказка: музикант къща не храни. Но аз съм живяла в такова семейство, че не съм била спирана, а напротив съм била. Това, всъщност, според мен човек се ражда наистина с професията си. И това, което ми е било дадене като природа, те са го не усъкътявали, а са ми помагали да го развивам. Майка ми, например, като дете, тя винаги ни пееше, рецитираше ни, будеше ни с разни стихотворения от сън и да ни праща на училище. Прилиствайки сонетите на Шекспир, загледах се в 77-ми сонет, който гласи: вложете в някой лист това, което едва ли паметта ще съхрани. С този плод, изникнал от сърцето ви, чака среща някога, след дни. Това ме накара да седна и за някакви си 20 дни написах спомени от моя живот през март 1999 година. И от тогава, щом ме обхвани вдъхновение, както се казва, пиша стихове. Бях готова да отивам в Витош да кандидатствам, но вечерта, когато трябваше да замина за София, аз вместо да взема влака за София, аз се омъжих. И така стана, че приключи моето кандидатстване за момента. Както и да е, става така, че идват от София по време на това честване, подготовката, от тук, от комитета за какво беше? Партийния дом. Уреждат и Тодор Живко ще идваш, ама гледа Тодор Живко.
И е много интересно, което ще ви разкажа. Не съм го разказвала друг път. Представя ни, беше заместник директор Стьопата, тъй се казваше заместник директора. Представя ни, посреща ни Тодор Живков на вратата. И до мен е една възрастна актриса, пенсионерка. Просто се случи, че влизам и в залата, в хотел Мадара е честването, срещата. И тя до мене, Тодор Живко ни приема на вратата. И Стьопата казва: Султана, Ирина Абажиева. Той мене погледна, аз с една мини джупка, още съвсем така младичка, спуснати косички, дълги коси, помен няма от Султана. Той гледа към Йорданка Николова, се казваше колежката. Гледа към нея и казва: добре, добре, много добре. Тя казва: не аз, колежката. Той ме изгледа. Сигурно си гледала някоя твоя баба. Много добре. Много добре. Както и да е, след това с него танцувахме. Запомнила съм, че това му беше оценката. Много добре, много добре. Гледала си някоя твоя баба. Казват, че съм все още най-добрата султана у нас. Направих я в Шуменския театър 70-та година, после 76-та в Ловечкия театър на гастрол. И режисьора Режеп Садъков, лека му пръст, няма да забравя, когато чествахме 150 години от Българския театър тук в Шумен, той дойде, беше в една инвалидна количка и на входа на театъра се провикна: Ирина, ти си най-добрата все още султан. Изгледал съм всички султани, всички пиеси на Талев, ти си най-добрата. Съдбата? Съдбата, как се рисува съдбата? Човек сам си рисува съдбата, трябва да ви кажа. Вижте, например, на 2-3 пъти аз съм била на косъм от смъртта. Тъй се е случвало, че нещо все ми е спомагало да оцелея. И ето, оцелях, 86 годишна съм вече. Това е съдбата. То е, не знам, някои му казват карма, някои много названия има съдбата. Това е каквото казват той. Сега дали е той, какво представлява той, това е съдбата. Човек трябва да вярва, че ще преуспее, че ще оживее. Аз съм инат в тия неща. Аз казвам, ще стане това. Така съм. Много съм устойчива, може би, като характер. Волева съм. Вярвам в нещо. Нещото, което като хубаво трябва да се случи. Спомням много. Склад на мравуняк. Зрънце по зрънце сега ги деля. На длан ги оглеждам, за да преценя кой ми е по-свиден, кого да отстраня и от паметта си да го залича. Споменът е нещо вече изживяно. Изтекло е времето. Нещо избледняло. Следа от горчилка, но е отзвучало.
И лошото зрънце пак ще прибера в шепата длан да го приютя. То си е мой спомен. И аз го ценя. Оставил поука за много неща. Връщам се към него, без да го деля. Това ми е живот. Той ми е света. В мравуника има всякакви зрънца.